Здравейте, аз съм Лили Игнатова. Майка съм на две деца и като всички вас водя един нормален живот. На моите деца никога няма да се наложи да се притесняват за това какво ще ядат или кой ще се грижи за тях. Те никога няма да познаят страха и болката от това да бъдеш сирак, да растеш изоставен и самотен, без дом, без любов. В България има над 7000 деца, лишени от родителски грижи. От тях приблизително 3000 са бебета и деца до 3 години и около 1500 са децата, страдащи от тежки заболявания. Всички те са изоставени от биологичните си родители и са настанени в социални домове из страната. Те, колкото никой друг, имат нужда от помощ, от нашата помощ. Мисията на Българската асоциация за международни осиновявания и защита на отвлечени и изоставени деца е да посредничи в осигуряването на тази помощ. Това се прави целенасочено и компетентно, тъй като всеки дом за деца, лишени от родителски грижи в България, посреща едни и същи нужди всеки ден. А именно, подобряване на битовите условия, пълноценна храна, лекарства, учебни помагала, професионални грижи. Дарителската щедрост играе решаваща роля за удовлетворяването на тези нужди. Аз, като всеки дарител, искам да знам за какво и как са похарчени парите ми. Асоциацията осигурява прозрачност при реализиране на проектите си за подпомагане на сиропиталищата. Вие имате право да получите информация относно дарението си и можете да го упражните във всеки един момент, по време и след активната кампания. Вашите дарения и опита на асоциацията заедно могат да избавят изоставените деца от болката, самотата, страха и несигурността, с които се сблъскват всеки ден. Нека да помогнем на тези деца, защото всяко дете има право на щастливо детство. Моля, бъдете щедри толкова, колкото можете. И благодаря, че подкрепяте Българската асоциация за международни осиновявания и защита на отвлечени и изоставени деца.